Дано да те отнесе реката, копеле, да се не върнеш повече. И рибите да ти изидат. Гадно ли е, гадно ли? Абе, къде че знава, да. Аре, дай, фърли се, паве! Фърли се, паве! Дано си счупиш крако у камъните. Крако да си счупиш у камъните. Да, бе. Така. Боли ли, боли ли? Не се подиграва, Отивам, копеле, да седнем малко. Уху! Ау! Така, да пукнеш дано. Браво, браво. Yes! Това е думът на болката. Аре, фърляй се. Да, тук нещо прискаме нега. Дай, фърляй се надолу. Ай, дано се удавиш. Нагоре, бе. Как ти се опра нагоре? Ми нема да спираш, направо да си митли. Нема, спирам му си митли. Да. Ти бърлив ли си? Аре, фърляй се. Аре, после няма кой да плаче за тебе. Дай, че се радват вашите. Куруми! Така. Копеле! Пат! Куро ли си препа, бе? Нищо, аз ще ти помагам за ебането, ако трябва. Мамата ще тя! Шой, копе, и се приятели, аз ще ти помогна само. Ще не заеба! Yes. Така, да пукнеш дано. Ой! Браво. Добър си. Падни. Сега си мечтах да паднеш. Викам, падни и си верно падна. Още не правиш? Видеоклипа, Богу. Много ясно. Аре, фърляй се, па. Аре, чекай. Аре, дано габясаш. Да габясам. Как може да го пожелаеш, това е най-добрите приятел, бе? Добре, някаква змия да те ухапе тогава. Гледай това. Абе, това са лоши неща, бе, момче. Добре, Галя да те ухапе тогава. Ау! Кажи ми я. И она сега се е фралил отгоре, отдолу вдолу. И сега плува и она по... О, кобеле. И она плува сега по реката. Богу. Що е? Богни. Окей. Да ми ядеш, нали знаеш ко? Що? Нали знаеш? Бабушката ли? Това бабушка е, брат. Така, 70 сантима не е малко. Та не е малко, ти отличи 70 сантиметра си е... Виждам, как 70 милиметра. А глупости говориш. Това е рилската! Що? Това е рилската! Знам. Аха! Така, падни. Мама да ги гледай, ти да не паднеш. Браво! Абе, купелак. Що бе? Ще ти еба капак. Че ти еба... Че ти еба... Що? Нали знаеш то? Що? Най-милото! Абе, мамата ти еба курой. Кар. Дебен, страти дебен. Сестричката ми.
E sad Tudor se im kamen w głowę. Are malku pauz. Kopele! Če se udaviš? A? E, bak si šamandurata! Nja! Aha! Da pukneš? Kopele, priključujem za malku.